Така, давай сега, отваряй тук. И първия бутон натискаме. Този. Да. Така, затваряй. Затварям. Да, само е притвори. Така. Сега какво правим тук? Това за Сега, какво е? това е за цените. Чакай сега да видя дали се вижда. Да. Давай сега, чакай, аз ще дам. Чакай. Дай със стрелката. Какво търсиме? Дай още едно нагоре. Още едно. Така, дай още едно. Още. Sales Management. Sales Management. Да, сега Enter. окей е. Да. Сега, Price Table, с стрелката отиваме на Price Single. На Price Selections. Добре, да, Price Selections. Още веднъж. Така, сега Price окей е. Добре. Сега... Не, още веднъж окей е. И Single. Окей. Single Pro... Окей. Single програм. Да е смисъл единична цена. Така. Ето ти ги са цените. Почваш 11, 16. Ако искаш нещо да промениш, примерно, избери си някаква произволна. С стрелките ли избирам? Не, тук от това си избери. Да, в смисъл, каквото си кажеш, не, 20 Добре, на 20. айде 33 примерно. Отиваш сега с стрелките до 33. Това, S33 трябва да стане. Така, оп. Ето, сега натиск, сега тя е 60 стотинки. Да, Нали така? да. Натискаш OK, почва да мига и с тия стрелки си я регулираш. Това 6 какво е 0,6? 6 е 60 стотинки. Дай сега напред го, примерно, правиш го 7, виж става 70. Разбираш? Ясно. И си го променяш колко е. Сега връщаме го, нали? На 60. Така, установяваш, че това. Enter. Окей, да. И е готово. И това е. И сега как излизам? Пак от копченцето отпред. Един път